Здравейте хора! Днес ще снимаме в Legendary PP. Това е един много як сървър. Както виждате съм фулка. Ето този тук Шишкела БГ е с мене. Чай да го видим. Опа! MC Шишкела БГ. Ето го. Както виждате той е кит PP, ама карай. Така. Сега ще напиша All Warp End or Creeper. Чата е стрян. О! Ще изчакаме. И как ще спряме? Той ще го изчакаме за меле. Айде. Много Чай. хубаво меле, защото аз нали имам тук всеки хубави айтеми. Опа, какво му написах, бе? Агжи. Бърках. Така. Аре, бе. Айде скочи, бе, мой. Я да видя. MC. What the fuck? Чек, той е с 2 стака и 40 лега. Диго. What the fuck? Ама той няма никакви пошенки. What the fuck? Ами ако го убием, ще вземем лего. Ама дали ще успеем? Ето чата. All Warp End for Creeper. Шишкебаб БГ. Аз не съм Шишкебаб БГ, аз съм нравим Кила БГ. Ама ни се Напиши да дойдат на Warp End. Написал го, ако не видиш. Ти не може да пишеш цветно. Ти нямаш ранг. Ти нямаш ранг. Ще събиеме стоите. Това много всеки силно ми не прави. Яни БГ. Яни, бе! Ко прави, Яни? Абонирайте се за Дейвиса. Файте ми. MC Яни БГ. Про 3. Сега се връщам да се изключа. Чек! Скочи ли някой? Мишо? Мишо, ние скачаме, те ако искат да скачат. Какво ще кажеш? Аз пия. Чакай, аз ще скоча първо, защото... Аз пия. Пий ти, ако имаш някакви пържанки. Аз взех някаква спитка, ама не ми трябва. Аз взема една фаярка. Фаер. Ето. Тук му е зла. Иска пием, нека всеки. Аз ще скоча да го убия като ма. Айде. Въда са. Аз ще го фана. Той не ми точи нито едно сърце. Оп. Чай аз да си гледам и сърцата, защото... Се взели някой. Бил са, но не е честно. Легони. Чакай, не! Ой, изял хлега, ей. Аре.
изкочите и трива се едно, защото просто... Аре! Бой! Бате. Колко лавече? Не. Тогава как не стъпна без да ме гледа? Не, Мишо, бегай, ще убият от първия хит. Аз ще не съм взел стренчки. Те не ми точат нищо, ама аз като не съм взел стренчка. Лошо. Аз ще ходя с Iron Circle. Абе, Защо ли не мога да взема една легендарка и един Protection 4 и е точен? абе чек. Чекне тей. Нищо няма да направиш. Аре бе, няма ли умрат тя никога? Аз се чудя защо не умират. То стренчката е изтекла. О, то пие. Абе, Чак. Не. бе! Сам съм стъпил така, къде да ги... На мен ми свършат полшаните. О, който му удари да е жив и здрав. Ама няма да е жив, де. Ще умре. Само се кача аз. Ще скоча пак само за... Сахилна. Аз вземам хилтки и скачам пак. Ей! Взема една джунга. Скъсет си. Едно. Чек, по-добре не взимай. Аз имам... Да си взема ли Protection 4? Не, няма да направиш нищо. Как искаш. У нас мисля, че няма да направиш нищо, де. То път съм зареден. Така. Сваля сета. Си облека новия. Ето. Ти колко пари имаш? Еми 44 000 некъде. Може ли... Да. Аре готово. Аре аз качвам. Некой има ли? О, меленце. Хайде, мамелето! Ще става голямо меле. Забравих това. Как искаш, ама едва ще убиеш. Я как ще направи? Ай, скачвай. Взел Protection 4 и един лек можеш да убия нещо. О, чакай, не. Трябва ям лега. О, готово. Правил е. Абе. А, Бали, ти ли си скочил, бе? Лак. И то голям. как е логина? Не. Аз качвам. Каквото стане. Аре, Том бие, умира! Айде! Аз умирам! Да, аз умирам. Не! Уоу, ГГ.
Да, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесало. Чакай, лапата да се такова. Ти къде си? Спална точно пред лапен. Лапент. И може да бъдеш на истинския спаун, май. Аре, тук го приключим. Това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Аз ще скоча за последен път. Както винаги умрях. И арбай.